български са чудо и магия. В тях българинът е вложил житейската си философия, отношението си към природата и човека. Подредил ги в календара си през всичките сезони на годината. Наситил ги е с дълбоко съдържание и е вложил в тях непреходно послание. Българското да пребъде. С особена значимост празниците на българина се открояват 1 ноември, денят на народните будители. В съзнанието на народа будителите имат високо родолюбиво значение и се изписват с главна буква, както се пишат имената на Паисий, Софроний, Раковски, Каравелов, Чинтовов, Левски, Ботев, както се пишат имената на Кръстю Бишурка, Никола Първанов, Константин Фотинов, Димитър Маринов и цялата плеяда просветители и революционери от Възраждането. Всеотдайни, безкористни, безсребърни. За нас те са озарение и промисъл, без които бихме се обезличили, защото будителството не е временно. Веднъж започнало, то се превръща в състояние на духа и потребност на всяко време. Затова историята на умската духовна култура е изпъстрена с яки имена от различни епохи, от различни поколения. Будителството е в дневния ред на сегашното ни общество. Съвременните будители воюват срещу националния нихилизъм и предателство, срещу бездуховността. Много кораж и воля са нужни и на днешните будители, за да бъдат духовно извисени и безкористни. Да честваме днес 1 ноември, като ден на големите имена от миналото е нужно и похвално, но то не стига. Будителството ни е необходимо като духовно качество и обществена активност. Необходимо ни е вчера, днес, утре, всякога, докато се превърнем в народ от будители, които винаги изписват думата будител с главна буква. Тази година, уважаеми дами и господа, Народно читалище Постоянство посвещава празника на будителите на 100 годишнината от създаването на детска оперета в Лом. Всеки юбилей е повод за равносметка, за връщане към началото. Началото. То е преди век, през далечната 1914 година. Началото е първата цялостна постановка на детската оперета "Деца и птички" от Панайот Пилков, диригент Белчо Белчев, изявен учител по музика в Ломското педагогическо училище, основател и ръководител на първата театрална музикална дружба в Лом през 1910 година. Като при всяко начало, трудностите са много, липсват много неща и най-важното – помещение. Кога в читалището, кога в училището, а понякога в частни домове се редят репетиция след репетиция. Не стигат средства за нотен материал. Въпреки това, следващата година на сцената се поставят 2 нови оперетки. "Болният учител" от майстор Атанасов по диригентството на Петър Естатиев и "Сираче", написана, композирана и дирижирана от Белчо Белчев. Друг талантлив учител по пеене, Атанас Александров, дирижира "Деца и птички", "Златното момиче", "Черната кокошчица". Започва благородна надпревара между двата състава. През годините израстват и се открояват като солисти учениците Екатерина Ванкова, Елена Белчева, Виолета Орешкова, Стоянка Дамянова, Надежда Бартова, Шели Цветанова и Борис Дамянов. В по-голяма част от постановките режисьор е учителката по литература Ася Евстатиева. Отново война, Втората световна, опустошителна, унищожителна, покосила милиони човешки живота, объркала безброй човешки съдби. Народите отново възкръсват от руините. Всеотдайните ромски учители по пеене и музика вече са пенсионери. Чакат се техни достойни приемници. И те идват. В основно училище Константин Фотинов постъпва младен, ентусиазиран учител по пеене Горан Струнчев.
С него започва нов етап в развитието на ломската детска оперета. Голяма част от нейните творци и летописци са тук в залата. Сега каним на сцената господин Васил Божинов. Скъпи приятели на оперетното изкуство, радвам се, че толкова хора дойдоха тази вечер в този духовен храм на ломската култура. Добре дошли! Признавам ви, че и до наши дни препрочитам с особен интерес славната стара история на ломската детска оперета, изпълнена с вдъхновението на поколение ломски учители и ученици. От 1966 по стечение на обстоятелствата не съм пропуснал, признавам ви, нито една постановка на ломската детска оперета. Оперета към читалище Постоянство и към училище Христо Смирненски тогава или Константин Фотев. Едва ли има зрител, който да не е впечатлен от упоритата, от системната работа на ръководният екип на детската оперета в лицето на Горан Струнжев, на Борислав Първанов, на Руска Ванова, на доктор Цветан Цветков, на Ваня Бъчварова, на Русица Илиева, на Милчо Борисов. И те са много, особено искам да подчертая, ценният принос на Горан Струнжев за възстановяване на тази прекрасна традиция да има ломска оперета. Радвали сме се, драги приятели, на таланта на младите артисти, като Снежи, Гинка, Бойка, Емил, Рени, Светослав, Стефан, Вилияна, Славомир, Маргарита, Боряна, Бисер. Те са много, които изграждаха вълнуващи образи на тези десетки приказни герои. Те се учеха от нашите оперетни звезди Шели Цветанова, Стефка Славчева, Елена Радулова, Димитър Димитров, Фина Гайтанска. Те играеха воодушевено и със своите учители Милчо Борисов, Сияна Йорданова, Лили Станчева, Иванка Бойчева, Ева Панталеева, Борислав Борисов, Людмил Филипов, Георги Беремлийски. През 70-те и 80-те години на миналия век ние изпитвахме истинска естетическа наслада от подстановките Малката кибритопродавачка, Майчино сърце, Кривата пътека, Господарът на ледената пещера, Благодаря ти, Шарл, Ян Бибиян, Магьосникът от Оз. С постановката Приказен сън детската оперета бе отличена на 6-тия републикански фестивал в Пазарджик с високото звание лауреат на фестивала и представителен колектив през 1983. Ето и някой от оценките. Да не кажете, че само ние се хвалим, понеже си е наш. Господин Андре Беруер,
главен специалист по възпитанието при ЮНЕСКО. Той казва: изразявам своето възхищение и ви поздравлявам за артистичните дейности, които развивате с малките деца. Доцент Лиляна Жабленска, тя беше председател на журито, на мен ми е особено приятно, че в Лом продължава традицията на музикалното възпитание на учащите се. А какво да кажа за незабравимата Лиляна Кисьова? Такъв синхрон в изпълнение, такава красота. Ами тези дечица, казва тя, са истински артисти. Следва чудесното представяне с Русалка в панорама на българската детска оперета в НДК през 1988 година, която постановка беше изпълнена и по българската национална телевизия. Кажете, не са ли това наистина златни страници от историята на Ломската детска оперета? Постановките се следят не само в Лом, те се следят в Видин, в Враца, в Монтана, в Търговище, ако щете, в град Вълчеград и други. Един век Ломска детска оперета. Каква гордост за Лом, за България, че ломските ученици са приобщени към музикално-сценичното изкуство, синтезирано в музика, в слово и в балет. В летописа на Ломската детска оперета има и безспорни постижения, за които стана дума, и някои несполуки. Но на този тържествен юбилеен празник да отправим взор напред с увереност, че работата по музикалното възпитание на любознателните ломски ученици ще продължи да ни радва и занапред, защото поетът е казал: не се гаси той, що не гасне. Позволете ми в края един импровизиран поетичен поздрав към всички приятели на това вечно младо и жизнерадостно оперетно изкуство. Аз кръстосах пътищата на България и над много градове летях, но от Ломската детска оперета по-красива ниде не видях. Честит юбилей! Позволете ми още две думи. През онези фотиновски години на детската оперета активен организатор и артист бе учителят, който виждам пред мен, Милчо Борисов. Честит празник! Благодаря. Когато лодка сред морето лети през бурните мъгли, аз спомням с болка на сърцето за вас, моряшки младини, за вас, моряшки младини. А щом ни лъкне в тиха вечер,
Дъхът на морска хладина, аз виждам пътища далечни и чувам пеещи платна, и чувам пеещи платна. Но пак ме връщат старините, скръбта по прежната ми мощ, и само сънено вълните нашепват лека, лека нощ, нашепват лека, лека нощ. Уважаеми възпитаници на нашата детска оперета, скъпа наша публика, гости и приятели, особено се чувствам горд за това, че празнувам този юбилей на детската оперета. На тази сцена, заедно с нашите възпитаници, аз прекарах 20 години. Ние водехме нашите посетители на нашите спектакли към чудния детски приказен свят. Възпитавахме ги в добродетели. Преодолявахме всякакви зли сили, които ни пречеха. И по този начин възпитавахме поколението чувство на добродетелност. Понякога изпълнявах и някои роли на зли сили. Усещах как реагираше публиката. Много често децата ме питаха в училище: вие ли изпълнявахте тази роля? Аз отговарях с да. Но бях убеден, че те знаят, че аз не съм такъв човек. Аз имам едно обращение към вас, към нашите възпитаници. Възпитавайте във вашето поколение точно тази добродетелност. Защото знаем, че доброто винаги възтържествува. Но ние не можехме да постигнем тези резултати, за които говореше и господин Божинов тук пред вас, без прякото участие и ръководство на нашия любим ръководител и диригент Горан Струнзов. За мен май нищо не остана да кажа. Целият ми живот, 80 години, е преминал в музика. 30 години отдадох на детската оперета. Благодаря на всички деца, които вече са майки и бащи тук, за участието в спектаклите на детската оперета, за това, че допринасяха за хубавото нещо в нашия град. За това, че разнасяхме славата на Лом, ако мога да кажа, Монтана, Видин, Търговище, София и в други градове. Покланям се на публиката, която с възторг приемаше нашите представления и която ни вдъхновяваше за още нови постановки. Благодаря.
Уважаеми дами и господа, разрешете ми в този празничен момент да изкажа благодарността на ръководството на Народно читалище Постоянство към всички онези, които ни поздравиха днес с предстоящия прекрасен, уникален български празник, Деня на народните будители. Да благодаря на тези достойни хора, които станаха главния двигател на нашата подготовка за честването на този прекрасен юбилей – 100 години от създаване на детска оперета в Лондон. Какво по-добро съчетание на съвременното будителство с този преход назад във времето с първооснователите, от това днес ние да си спомним, да проследим този път и да си кажем, че продължаваме нататък да развиваме традициите на Лондон. Искам да оповестя и решението на настоятелството от 27 октомври тази година, с което ние предлагаме предстоящото общо събрание на читалището да удостои със званието почетен член на Народно читалище Постоянство господин Божинов, господин Струнджев във връзка с тази годишнина и за това, че те неотдавна навършиха едни свои прекрасни годишнини и със сигурност да кажа, че следващия, който ще бъде предложен за такова почетно членство, ще бъде и господин Милчо Борисов, но той още е в младежките си години. Нека да го оставим да поработи още малко. На Видинската симфонията за това, че така отзивчиво става част от нашия хубав празник. Празникът, посветен на рождения ден на Лондонската детска оперета, продължава с детска симфонична приказка за солисти, хор и оркестър «Рожден ден». Представят симфонията Видин и детска вокална група «Шоколадче» с ръководител Росица Кръстева. Участват актьорите от драматичен театър Кръстю Пишурка, Оля Томова и Румен Михайлов. Слънце свети и блести, вятър тихо шумоли. Дърветата навеждат своите клони, цветя ухаят, съхнат на склона. И тъкмо да се втурнем към тревата, се сещаме, че работа ни чака. Да разберем кое от всичките животни празнува ден рожден и кани гости. Но много са животните в гората, а празникът къде е, ние не знаем. Ще трябва да разпитваме наред, дано да имаме късмет. Не щеш ли точно срещу нас подскача някой и тъкмо да попитам ти кой си,
Катеричка малка тук се появи и песничка започна да звучи. Ето, вече се разбра, Катеричката не знае кой празнува. Затова Сопашка махна, бързо скокна и шишарка грабна. Но над гъстите дървета пеперути полетяха. Гледахме ги в заклас, толкова красиви бяха. Пърхаха с шарени крилца, песен ще изпеят ей сега. Пеперудите подарък носят, но на кой ли ще го подарят? Търсиме рожденика в гората, ала гледай, стигнах на реката. На брега и едър вълк стоеше, мрачно гледаше към бистрата вода. Ясно беше, че е много гладен и с глас дебел мелодия запя. Гладен съм, искам храна, ау, как ще вляза в тази река? Искам да ям, ще си хвана аз, риба сам тогас. Искам да ям, ще си хвана риба сам. Гладен съм, искам храна. Бягат днес рибите от моята уста. Искам да ям, ще остана сам. Гладен аз тогас. Искам да ям, ще остана гладен, знам.
кротко бързото се скри. Щом изчезна, на часа зайчета се появиха от леса. Скачаха се много през слава. Радваха се на света. Бяха весели, игриви, толкова щастливи. Песен радостно запяха, а ушите им стърчаха. Зайчетата песента изпяха, бързо се разбяха в гората. Трябваше въпрос да зададем за рожденика в този ден, но докато се обърнем, нямаше кого да зърнем. А в тревата нещо шумоли, някой бавно се промъква. Кой ще се покаже тук сега? Ешко, бешко. Куп листа понесъл на подлите остри, той изправи се пред нас и запя с пълен глас. носиш бобешко, но не знае за кого. Той ще пита всеки срещнат. И накрая ще научи кой празнува. Но и ние търсим някой да ни каже. Кой е то с рождение? Даже виждаме в храста нещо да се червене, но дали са боровинки или са капинки, да набързо да ги оберем за подарък да ги занесем. Но оказа се Лисана с опашката червена. Тя покесно ни погледна и опашката отметна. Заговори с меден глас, ние слушахме за вас. С опашка най-разкошна и красива.
Скочи хитрата лисана, тича грозде да бере. Ние също ще побързаме, доста слънце ни пече. Бързо тръгнахме в гората по пътеката напред. Търсихме да срещнем някой, който да ни заведе, но настигнахме, познайте, малка сива костенурка. Бавничко вървеше тя, имаше си кашурка. Костенурката се спря, после ни погледна и запя. Костенурката забърза през тревата. Трябваше да прекоси гората, трябваше да иде да танцува, но къде ли, кой ли днес празнува? А насреща тичаше сърничка, стреснато поглеждаше назад, но се спря за малко и разказа кой я плаши в горския шубрак. Бърза. Ние също тръгнахме напред, тъй като чухме отдалече доста силно мечещия рев.
Месец се отказа от сърничката, а пчелина пазиха пчеличките. Но къде ли в този хубав лес празник се празнува днес? Крачеше Мецана през гората, ние тихо стъпвахме в тревата. Но над нашите глади чухме плясък на криле и една красива птичка песен весело запя. И от нея ние разбрахме кой празнува ден рожден. Чуйте тази звучна песен в този хубав слънчев ден. Ще прекараме прекрасно. Празник слънчето празнува. Всеки тук се вълнува. Радваме се, че щастливо веселим се в този час. Let's go,
Сакала от община Лом. Народно читалище Постоянство. Медицински център Хипократ. Формация за шлагерни песни Екатерина Банкова. Също така от симфониета Види. Получени са и поздравителни адреси от Народно читалище 23 септември 1960 година. Също така от Основно училище Константин Фотинов. Сега искам да ви пожелая честит празник и до нови срещи! И накрая един много кратък поздрав и от нашия оркестър Симфонията Видин на чудесната публика на град Лом.